И здравейте хора, аз съм Brother 20, с мен е Primex и днес ще играем на Reload Duels. Обаче, за днешното видео сме решили да имаме право да вземем оръжие само от честове, но трябва да познаем какво оръжие ни се пада от чести, иначе няма право да вземем. Не, забравих да кажа! Имам право да взема хил обаче. Не, аз забравих да кажа, брат. Забравих да позная. Не, получи SMG. И аз получих SMG, но забравих да позная. Може! Казвам Попа, получава SMG, казвам SMG, получава. Енка. Пуч Попа. Няма. И аз умирам. И аз сме малко. Помпа. Есть Thunder! Син Thunder, брат. Енка. Така Енка да съм пуч, аз не получим. Тая игра моите пена подмисли. Ага. Ема. Пичите всичките мене Не ма... съм на класа. Просто не пикат неща за класа. Има ли право да взимам импулски, защото те някак се паднат все? Аз тя коти... SMG! Не, падна са райфъл! Все пак ще кажа SMG. SMG! Помпа, Аз тя всеки път кажа помпа приятел. Аз имам я. Добре, че имах импулс. Фък, къде стъкнах? Пак са... Фък! Damn! Пич, той играе с импот, аз съм сигурен. Две импулски разлика от разстояние имаме, брат. Абе, какво правиш, ма? Сега да си го чупа сам дърво. Брат, трябваше да има въпреки си. Ама той ми ги иска да белята. Най-голямата про е Варанди. Брат, някой да му би. Това честа. Аз ще отворя два казвам. Добре, идвам. Емка. Емка. Емка, Емка. Аз ще взема и този. Човек! Ага. Ще поедна. Да знам. Какво беше? Комбат, аз имам Rapid Fire. Мат! Еми. Как? Свършвам. И пусни ти. Нямаш ли? Сука. Не ми го бързо. Да, бавен. Бавен, изоставен, изабравен си. Не съм. Аз ще го наспревам ти да оцелеш. 47. Ала аз минах по спрева си. Сега ти го спрева, аз да минава, дебел. И аз минах. Тук има други хора, бе, дебел, що не сказваш? Да. Пък зона. Да, това само един крак пада. Някой не знае. Ребутвам съм. Това ако беше на... Хора, това буквално беше на... Ако играхме на Battle Royale, ще си дължава да съм. Оха, ребутнах съм. SMG, добре познат. Хора, вярвам, че познах, не можем да помпа. Имам само SMG. Ти не ми игра. Аз имам само 3
се! Помниш? Те изпращат Не може след игра. Не. Ламо, трябва да взема. И казвам помпа. Какво ръче, кой да кажа? Помпа. Аз обаче тези ценните. Не, аз не си обаче. На мен. Аха, само хил ще дадеш. Хил. То няма хил. Как да заставим Сега поне има и мен какво да махтина. Ела на как спада. Къде е това? Ела Чакай. с пратка. Моят познание. Как съм била спада? Ефенди. А не, помпа. Ясно. Какво си помня? Дава си на. Ти имаш ли? Пич, аз нямам нищо. Чест? Айде се не помниш? Райфъл. Yes, даде се ля райфъл. Никъде. Аз казвам бокса. Чакай, съм. Тя патрони на SMG стане, не ги взе? Помпа. Окей. Да, да. Мати бига. Гратери. Емка. Ето. Къде се отиде? Я вижу. Да. Чувам Да, стъпки. да, е. Чувам стъпки, отваря пратка. Брат, никой няма намерен. Сърбутно ли? Да. Сега ми право си взема лута. Както баща ти бях твърди. Това толкова си не се бъде. Чай да си бях на райфъл. Имам ли право, брат, да си взема моя цивил? Имам право да си взема грабля, защото той не се пазва често. Моля, трябва да го дропна сега, фок. Истите. Еми, ако може си взема често. Сега може да го дропна. Помпа! Фок SMG! Кой? SMG. Пише ме цирам инвентаря кюба. Аз освен да скилвам да ми се случи. Да, знам да се затвори. Ай, аз кемпа да се затвори. Пак ми казах, Взема още спас. Помпа. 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 Тя дава ли злато? Помпа. Да. Дай да издадем тя. Аз го искам. Мога ли? Трябва да познаваш да си кажеш. Ти го стои да познаваш. Сега аз тук обирам кашите. Не знам. Помпа. Yes! Супер, размена за едно мини. Тук има 20 класа. Но знаеш какво? Ако аз няма да имам, никой няма да има. Аз не си го знаеш за моя чест. Не. Значи моля да взема. Окей. Най-скоро предпочитам да си стоя става, защото не е дисна да уръща.
Даже не съм стоя цигарата. Аз чаква да сме обляли вече. И си умирам много спам, когато играем без цели грешка. SMG. Ай, имам сам стикна. What? Верно ли? Бре, как имам сам стикна? Еми, добавих се. Не релот по-малко. Аз даже не съм стикна стикна. Еми, да релот по-малко. Крак на едно. Да, аз. Имам. Но, това му е приятелството. Сега станах на пилнка, добре, че е много хилове, бе. За мен съм да, аз да го взема. Не можеш. Хора. Аз му обрах патроните им, материал. Аз не обаче да психай. Да, малко го цели с полбелката на отгоре няма се върви. SMG. Бра, дай да ми злата, не яр! Аз няма пай съм пилка, аз съм махна. Дай да ми злата, не яр от нормален чист, аз казах SMG. Изчаш ли си? Има два беден. Дай ми един. Тук съм 8 дни. Знаеш колко много доставка? Не, аз ги не си го спомням. Ами за да се представим там. Аз ги пускам за това. Давай, чай, че чувам стъпки себе. Еми дадем. Аз първо спомням. Брат, как си ми го тури по земя? Фистик на мен. 79. Нок. Убива банана ловър и ревайва, бързо. Има бас. Браво. Фистик ще умре. Фистика ще умре. Да, съм бил. Ето, фистика умре. That's the question. Чай, колко отбора сте? 14 200. Едно ду. Няма как едно ду. Не, после няма смисъл за лайк, Добре, да стилуй. Сега стилуй. Дали имаше спасване на Аз искам да го убием. Там има неотворен текст. Аз махам. 23 отбора. Значи едно друго. Да, Ама не мога броя, брат. Брат, не мога смятал, бе. Това масъл. Бок. Как? Ви стига умре от зона. Как получих сила? Сам стикне! Брат, той ще се активира за половин секунда. Аз бях зло. Ай, хора, това беше от нас. Стано видео, за да ви е харесало. Ако искате още видеа на Fortnite, се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате такива видеа. Ако ви е харесало, лайкнете видеото, споделете го с приятели и бай-бай от нас.